Никой не се ражда умен. Всички започваме от нула. Не можем да говорим, не можем да ходим, със сигурност не разбираме алгебра. Събиране, четене, писане, каране на колело. Никой в нищо не е добър от началото. Имало е време, когато и Айнщайн не е можел да бъде до 10, а Шекспир се учил на АБВ точно както всички останали. За щастие, се раждаме за да учим. Малко по малко пълзиш, спъваш се, падаш, проваляш се, разочароваш се, объркваш се, опитваш се, бориш се, докато един ден не проходиш. Единият крак пред другия, една идея и след нея друга, всеки грешен отговор развива мозъка ти. Да се провалиш означава да израснеш и за това не се спираш. Това е ученето. Да знаеш, че ще го разбереш, дори и сега да не си го разбрал. Понеже най-красивите и сложни идеи във Вселената са съставени от по-малки, простички идеи, които всеки, навсякъде, може да научи. Който и да си, където и да си, достатъчно да знаеш само едно. Ти можеш да научиш всичко.